Господа се помоли. Господи Боже, наистина Твоето име, името родните сини, Светият и Дух, възлагам ръката си върху рабинята Божия Мария, която се удостои да прибеди към светото Ти име и да се запази по заслон на крилете. Отстрани от нея старата оная заблуда, изпълни я с надежда любов към Теб, за да познае, че Ти едничък си Бог истинен и единородният Твой Син Господ наш Исус Христос и Светия Твой Дух, дай да постъпва по всички Твои заповеди, да пази угодното на Тебе, защото ако човек стори тия неща, ще живее чрез тях. Запиши книгата на живота, съедини съставото на наследието си и нека се прослави върху нея светото Ти име и името на възлюбения Ти Син Господа нашего Исуса Христа и на животворящия Ти Дух. Нека очите винаги милостно гледат на нея, ушите да чуят гласа на молбата, развесели делата на ръцете и всичкото и потомство да Те величае, като се поклани и слави великото и възвишено Твое име, защото Тебе възпява всяка небесна сила и Твоя славата, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и във веки веков. Господа се помоли. Господи, Савот Божий Израилев, който изцелява всяка болест и всяка немощ, милостно погледни на рабинята си Мария, потърси истини и прогони от нея всички действия на дявола и запрети на нечистите духови ги изгони. Очисти творението на Твоите ръце, като потрепи силото си действие, смъжи сатаната скоро по прозети. И дай да побеждава над него и на нечистите му духове. Да получавайки от Теб милост, да се удостои с безсмъртни и небесни Твои тайни, слава да отправи на Тебе. Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и във веки веков. Господа се помоли. Изгони от нея всеки лош и нечист дух, който е скрит и се загнезди в сърцето й. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на делослужение, дух на всеумърли простолюбие, дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши по научаване от дявола, и направи да стане достоен член на светата Ти църква, дъщеря на светлината, наследница на царството, тъй като преживее по заповедите и запази печата неповреден Йоанн дрехт и опетнен, да получи блаженството на светиите в царството. О, благодат и милосърдие, човеколюбие родните си, с когото си благословен, заедно с Пресветия благи и животворещия Твой Дух, сега и винаги и във веки веков. Пишете се децата, които са на екрана. Аз питам, кръстниците отговаря. Отри чистици от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичките му помощ. Отри чистици от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките му служение, от всичките му помощ. Отри чистици от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките му служение, от всичките му помощ. Отрече се сатаната. Отрече се сатаната. Отрече се сатаната. Съчетаваш се с Христа. Съчетаваш се с Христа. Съчетаваш се с Христа. И вярваш в Него. Вярвам в Него, Цар и Бог. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. В един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Света го Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да се движи на мъртви и царството му не ще има край. И Духа Светаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланя и прославим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. В една света, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетаваме се с Христа. Съчетах се. Покланяме се на Отца И Сина. И Сина. И Света Бога. Единосъщи и неразделно. Тези молитви на отношените подготвихме духа на малката Мария да приеме християнство. Сега ще осветиме водата, в която ще покриваме крата, ще се мажем с християните на вашите места в цялата страна, със световни род, ще пострижим с служички
Благословен е нашият Бог, сега и винаги во веки веков. С мир на Господа се помоли. За мира свиш и спасението на нашите души, Господа се помоли. За това свят храм и за тези, които влизат в него с вяра, благоговен и страх Божий, на Господа се помоли. За да се освети тая вода със силата, действието и слизането на Светия Дух, Господа се помоли. За да и се изпрати благодата на избавлението и благословението Йордан, Господа се помоли. За да дойде върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица, Господа се помоли. За да стане тази, която ще се кръсти в тази вода, достойна за нетленото царство на Господа се помоли. За да бъде избавена тайни от всяка скърбня, беда и нужда на Господа се помоли. Като сполни всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владица наша Богородица и всякога Дева Мария, нека се ми себе си един други в целият наш живот на Христа Бога да даде. Велик си, Господи, чуди за Твоите дела и нямаме достатъчно думи да разпеем Твоите чудеса. Сам Ти, човеколюбиви цари, сега гори чести заето на Светия Твой Дух, да освети тая вода. И дай благодата на изкуплението, благословението на Йордан, направи извор на нетлен осветителен дар, очистващи грехове, предпазваща от Бог, гибелна за демони, недостъпна за вражески сили, с ангелски сили изпълним, да бягат от нея зломислите за създанието, защото призвала чудото, страшно за враговете Твое име, Господи. Да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Защото Тебе подобава слава, обаче си похвален величавни Твой Отец, Пресветия, благи, животворещия Твой Дух, сега и винаги, и във веки веков. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек, идещ на света, сега и винаги, и във веки веков. Това се Сърбията Божия Мария, вселена радост от Отца и Сина Светия Дух, за изцеляване душата и тялото, за да слуша вярата. Твоите ръце са Господи, за да ходи по стъпките на Божиите заповеди. Амин. Кръщава се рабинята Божия Мария в името на Отца и Сина и Светия Дух. Печат дара тук света, печат на дара на Светия Дух, печат на дара на Светия Дух и обича. Обича се на Божия Мария, дрека на правда, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Посвещава се това кръстно знамение. Нищо. Няма такова чудо просто. Красота. Това къде я намерихте тази рокля, просто е красота. Ти ли казах откъде? Да са живе и здрави, що ме подарък. Кой е подарък? Роклята. Кой е това? Баща ми не разбрах. Нищо да. Как се трябва? Да е живо и здраво детето. Абсолютно. Но той е се спустил винаги, така че... Ох, тук се капълнихме, той ще падне вече. Няма.
на вече. Дръж се, бебе, още един път. Още малко, бебе. Предмъдрост, застанете прави с благоговение да изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички нас. Ще се чете и Светото Евангелие, Светия Бог Евангелист Матея. Да внимаваме по това време да сте ученици от Галилея на планината, дето им бе заповядал Исус. И като го видяха, поклониха му се, някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята, и те идете научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като идете да пазите всичко, що се ви заповяда. И ето аз съм с вас през всички дни до свършика на света. Амин. Слава Тебе, Господи, оправдана си, просветена си, осветена си, умита си силите на нашия Господ и духът на нашия Бог. Ти се кръпа, ти се присвети, ти се здравопомазал, светил ми, името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Господа се помоли. Господи Боже наш, който по своята благост се осветил по оттатък, какво вярваше в Тебе. Благослови и каза Твоя раби, и тяка, че с пророка Самуил се благослови от цар Давид, благослови главата. Рабите си Бога Мария, и с така да ме грешни слизате на Светия Божи. Защото Те подобава всяка слава, чест и поклонение с безначалния Твой Отец, през светия благия и животворещия Твой Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Постригва се рабинята Божия Мария, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Помилуй нас, Боже, по голямото си милост, моли Ти се, чуй и помилуй. Още се моли за благочестивия православен български народ. Още се моли за Господното наше войско. Още се моли за новокръстената Божия рабиня Мария, да бъде запазена вярата и чисто спознание. Още се моли за мил живот, мир, здраве, спасение на Божията рабиня Жанета, нейната възприемница, защото си милостив и човеколюбец, Бог на Тебе слава, отдаване на Отца и Сина и Светия до сега и винаги и във веки веков. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Христос истинният Бог наш, помилуй своята пречиста и проща света Майка. Да помилуй и спаси, защото е благ човеколюбец. По молитвите на светите наши, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Честито свето тайство кръщение Мария. Както се казва в молитвата, да достигне до старческа възраст, бъде радвал всички, и от Иерусалимовите блага, от небесната властина, от древната мисля, от всичко най-хубаво на този свят. Днес тя като кръстена ще получи ангел-хранител, който ще я пази до всичките наземни живот. До нея вече ще е мината кръстница, за нея къде ставате духовната и майка, и ти родиска, разбира. Значи ставате духовната и майка. Ще помага да расте добра християнка и добър човек. Държете се, както родителите показват да сте. Благословението Господне Божията милост да е с всички вас. Радвайте се, се веселете и се почерпете, защото денят наистина е прекрасен. Нов християнин в Божията книга. Свещените от тази година не види на християнност, вече на училище. Това съдържание е малко изпадете. Питките също се я вземете. Сега цялата да